ясна нощ Лейла седеше в градината на дома си и гледаше към небето. Изведнъж видя малка звезда, която блестеше силно. Звездата се приближи и каза: „Здравей, Лейла! Искаш ли да станеш моя приятелка?“ Лейла се зарадва и каза: „Разбира се, как можем да играем заедно?“ Звездата се усмихна и каза: „Ще играем в света на въображението, където няма граници за забавление.“ Внезапно Лейла се оказа да лети със звездата през небето. Летейки и играйки между звездите и планетите, звездата й показа, че приятелството не изисква винаги да сме близо, а да сме в сърцето. Лейла се върна в градината с усмивка и погледна към небето. Научила, че всяка звезда има своя история и приятел, който я чака. Страниците на нейния въображаем свят бяха написани с звезди, а тя знаеше, че никога не е сама. Лейла знаеше, че всяка звезда е там, за да й напомня за приятелството и приключението, което никога няма да забрави.